Петко, първа загуба на чело на ЦСКА, как видя мача и как би го коментирал? Ами, това за мен е до червения картон. Матчът беше абсолютно равностоен. Даже ние бехме отбора, който повече владееше топката. Литекс ни изчакваше повече на контратаки. Но така или иначе, в крайна сметка, без да и двата отбора да създадат много голови положения, те успяха да вкарат. Спомена червения картон, до каква степен той е повлиял на изхода на мача, какво се промени след него? Ами, ние не можахме вече да осъществиме по-активна преса в предна позиция, все пак бехме с човек по-малко. Така или иначе, така дадохме леко инициативата на Литекс. Отбора, нали, се върна 10-15 метра по-назад, което повлия като цяло повлия срещу нашия план за срещата, който имам. Все пак чисто в спортно-технически план, какво най-много ви хареса в играта на вашия отбор в днешната среща? Ами аз не мога да кажа, че футболистите не влагат старание. Така имаше, особено през първото по време, когато бяхме 11 на 11, така няколко добри изнасяния на топката, държахме топката. Разбира се, има още много какво да се желая, най-вече в създаването на голови положения, които не беха много пред вратата на Литекс. В другия матч, дерби матч в кръга, отбора на Царско село допусна загуба от Монтана. Разликата между двата отбора, между вас и Царско село, става 6 точки. Оптимист ли сте за другите матчове от първенството? Искам да ви кажа, че това, че доста отбори има в групата, които заявяват амбиции и се борят за промоция в А група, това е добре. Добре е за зрителите, добре е и за всички отбори. И аз съм сигурен, че в една такава конкуренция най-добрия отбор печели. В петък ви предстои домакинство на състава на Добруджа, който също е един от новаците в групата. Запознат ли сте с играта на този отбор и знаете ли какво да очаквате от тях? Ами те първо ще анализираме. Времето е кратко. Имаме представа от състава на Добруджа, но разбира се, тук имаме още няколко дена да се подготвиме за този матч. Аз това казах и на момчетата в съблекалната, че в крайна сметка този матч е приключил, трябва да веднага бързо да се пренастройваме, защото след 3 дена отново сме на терена. Питам, свързване с мотивацията на отбора за следващия матч. Това е първа загуба на отбора, откакто беше и в Окръжна, и в Югозападната трета лига, след това и в втора лига. Как ще се отрази тя на отбора според теб? Ами при всички положения трябва да има реакция. Аз съм сигурен, че отбора ще реагира още в петък. Ясно е, че целите пред отбора са високи. Футболистите трябва да свикват с напрежението. Все пак тук нивото в Б-група е по-високо. Ще има такива матчове, в които, нали, ще се губят точки. Може би ще има и загуба, но в крайна сметка има до края на първенството доста срещи. И аз мисля, че най-важното в момента ние да си подобряваме играта и да засилваме нашия състав. Оттам ще дойдат и победите, и по-добрите резултати. Благодаря, много желая успех. И аз благодаря.